Това е 2 минути преди да стана на 29. 2 минутки преди това. We sing happy birthday to you. И така, приятели, вече съм на 29 години. Чувствам се еднакво, както и на 28, само че доста по-щастлива. Тихо! Защото... Тихо! Защото... Вижте, това е моето куче, което последно ме защитава, защото когато някой дой, който ме прече... Така, 29, 92... дай Боже! Дай Боже! Та... Чувствам се много добре, защото вече получих много съобщения. Благодаря на всички мои приятели, благодаря ви и благодаря на моето семейство най-вече. Моята майка беше направила една уникална торта, вече ям, не знам, четвърто парче може ли торта, не знам, но се чувствам перфектно. Гордея се с моята дъщеря. Аз се гордея с моята майка. Не съм с прическа. Ти се роди в 12 без 20 на 14 декември. А за кога бях определена? За 14 декември. А, така, точен човек още отмалка. Започна от 13 да ме мъчи. И малко ти е било. Имах болки от някъде към 6 часа. И Теди много беше притеснен и ми наготви супичка. И ме караше да ям. И аз ядах днеска супичка. Да, и понеже като бяхме на консултация, докторката му каза, че трябва да се движа и той ме накара да вървя от 9 етаж. Пижа нагоре. И аз вече като се прибрах и ме хванаха болките. Е, какво няма? Той я... И аз сега ако трябва, може и да родя, да ти кажа. И ние бяхме, значи аз съм била на 22 години. Майко. И имахме една книга, с която двамата четяхме. И той четеше постоянно. Имахме един будилник, бяхме го сложили и аз само виках, като ми почваха контракциите, и виках, Теди, бързо ще раждам! Той каза, чакай малко, вземаш часовника и гледа. Може да е лъжлива... лъжлива тревога. Ако, и засича сега там, кога засичаш, не знам. И виха. Още е рано. И по едно време аз се през един час се викам, ще раждам. И той накрая, вече към един час се вика, Вишко, ти или ще раждаш, или му остай да спа. Родих едно много, много красиво бебенце. Ронито беше много красива. Тя сега е... Беше с две червени буски. Вежички ти бяха, ама много, много хубави, така очертани сякаш и бретончето, имаше бретонче. Ама беше много красива, роди са 3, 210, 51 см манекенка. После имаше още нещо с Теди. Идва, аз слизам долу, той е вика, Мариана, покажи ми бебето, нали, на прозореца там. И аз показвам. Той после и вика, какво ми показваш ти? Нищо не виждам, някакъв вързоп. И викам, и бебе, така показвам. И той, аби се обличи, така е, покажи. И как ще се облика? Детето е така като... Като пранено. Да ме простриш някъде. Да, и много беше. Това само един мъж може да му дойде на акъла. Да благодаря на Господ, че имам най-прекрасните деца на света. И аз, че имам най-прекрасните родители на света. Да. Май дарил. И днес, приятели, ще ви направя част от моя ден. Ще ви покажа всичко, което се случва през целия ден. Затова останете с нас! Happy, happy birthday! Oh, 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 oh. This is your birthday! Celebration every
feel the vibe, enjoy the fascination. All your friends are here tonight. Happy anniversary, we hold you tight. It's a perfect situation. Hale and Hardy, what a combination. Once again, this is your night, and everyone feels right. Която е написала: много ми беше полезно това видео, благодаря ти. Тя печели 2 безплатни билета за концертът на вокална формация Bungee Singers. Моля Евелин да ми пише в Instagram или в Facebook и ще се разберем как точно ще получи своите безплатни билети. И така, приятели, това е всичко, което получих за моя рожден ден. Днес е, сега в момента е вече 12 часа, 12:15. И моят рожден ден вече официално приключи. Днешният ден беше уникален. През целия ден, още от 12 часа вечерта, започнаха да валят пожелания от хубави, по-хубави.
Благодаря ви, приятели, направихте денят ми специален. Почувствах се много, много, много обичана. Почувствах се много специална. Обичам ви безкрайно много и благодаря за всичките подаръци, които получих през деня. Имам ръчно направени картички, ръчно нарисувани, специално нарисувани картинки за мене. Имам специално изработени играчки, които са специално за мене. Плюшени играчки, много цветя. И тук е един също много специален подарък от всички родители и деца от Bunchy Singers. Обичам ви безкрайно много и благодаря с цялото си сърце. Но това всичко, което виждате тук, е най-малкото, което получих на този ден. Защото първо искам да благодаря на моето семейство, защото те бяха до мене през целия ден и са винаги до мен и ме подкрепят винаги във всяко едно начинание, което съм решила да предприема. Те винаги са били зад гърба ми и това ме е правило, по този начин аз съм се чувствала най-сигурен човек на земята, може би. Благодаря на моята майка, на моя баща, че те са ме създали и са ме създали с изключително много любов и винаги са ме отглеждали така и продължават да ни даряват с тази любов. Благодаря на моя брат, който макар и от разстояние през целия ден беше с мен и ме подкрепеше. Благодаря на всички приятели, които се сетиха за мен, сетиха се за моят специален ден, бяха до мен. Благодаря за всички прегръдки, целувки, хилядите пъти обичам те. Благодаря ви. Може би казвам твърде много пъти благодаря, но не знам коя е по-силната дума от това. Благодаря на Господ наистина, че живея този живот, който имам, че съм заобиколена от всички хора, които са около мен. Другото нещо, което ме направи много щастлива на този ден, това е, че се състоя благотворителният коледен базар. Събраните средства са не малки, но ние ще продължим да събираме още средства и на самият наш концерт на 18 декември. Продължаваме да събираме средствата. Всички много дейно се включиха в нашата идея. Всички деца бяха направили картички, играчки, родители и също деца бяха направили и много вкусни неща. Единственото нещо, което мога да кажа е благодаря ви, обичам ви с цялото си сърце. Благодаря. We sing happy birthday to you.